Здравейте, здравейте, здравейте! Общо взето днес ще покажа един малко по-различен дек, Jeskai Divine Fires, който е подобен, нали, на кавалерията, която по-рано съм ви показал, само че тук имаме малко по-различна идея. Какво представлява дека? Дека представлява, че ние, нали, естествено на четвърти ход искаме да извадим Fires of Invention, enchantment, който ни позволява да кастваме до два спела само в нашия ход, обаче без да плащаме мана и коста им, просто спеловете трябва да имат толкова, нали, да струват колкото мана ние имаме на борда. Общо взето, каква е идеята? Кастваме Fires of Invention и след това кастваме един друг enchantment, който е Divine Visitation, който гласи следното, че ако един или повече creature токена ще бъдат създадени под мой контрол, толкова вместо това ще бъдат създадени на същия брой Angel токени с 4-4, които имат Fly, нали, летящи и Vigilance, т.е. когато атакуват не се тапват. Цялата тази щуротия, нали, искаме да я комбинираме с Bishop of Wings, който гласи следното: когато Ангел влезе на Battlefield под мой контрол, гейнвам 4 life и също така, когато ангел, който аз контролирам, умре, да се създаде един нали, да се създаде creature token, който е с flying и е 1-1. Обаче, т.е. като умрат ангелите, този създава по нов токен и Divine Visitation пак ги прави на 4-4. Следователно този судор пак се хилва и нали така завъртаме едно интересно комбо. Това много добре работи, когато имаме и Chandra Acolyte of Flame, защото нейното второ умение е да създаде два 1-1 червени Elemental Creature токена, които естествено, нали, са с Haste, т.е. те стават 4-4 ангели с летене и Haste. Когато се сакрифайснат на края на хода, нали, което е част от умението на Чандра, тогава Bishop of Wings създава нови токени, Divine Visitation-а ги прави на ангели и Бишопа ги ни хилва за по 4 и всъщност, макар че сакрифайсваме онези токени, ние продължаваме да си имаме по 2 ангела на борда. Какви са другите ни карти в дека? Fae of Wishes, нали, нейният Adventure Sorcery, да избереме Non-Creature карта, която имаме извън играта, т.е. в сайдборда. Бърз поглед на сайдборда. Имаме Gravedigger's Cage, нали, който общо взето ще използваме, ако се появи някой сватур, който си ровичка в гробищата. Noxious Grasp, Elder Spell, Sorcerer's Spyglass, Prison Realm, нали, това общо взето са ни сайдборд карти, които ще вкарваме и ако играеме Best of 3. Довин, Grand Arbiter, който също създава топтерчета и може да се помпа, ако имаме много ангели. Аджани, който също създава толкани, също така може да ни хилва. Кая Срат, ако ни се наложи все пак да потърсиме някакъв Mass Removal. Имаме Сорин, Vengeful Bloodlord. Общо взето него бихме го използвали само за минус Хикс умението, където да го вкараме на борда, да платиме минус Хикс, то, нали, минус 2, за да върнем Bishop of Wings, ако са ни ги поразчистили по-основно. Искаме да си завъртиме комбото. Карн. Тука интересното е, че сме сложили един Divine Visitation, който чрез Fae of Wishes да можем да намериме. Още не съм сигурен дали
това е по-добрия вариант или просто да ги играя четирите тука, а да разкарам някои от другите карти. Имаме една Лилиана, Casualty Safor, които да каснеме нали, в случай, че имаме все пак Farsa Invasion на борда, нали, защото имат черно и зелено, а ние ги нямаме. Сорин също е на този принцип, както и Каасрата. Имаме и едно финалия в Глори, където ако пък поради някаква причина сме се и флъднали яко, имаме прекалено много свободни земи, нали, можем да каснем финалето и като хикса е да създадем толкова 2-2 Soldier Creature, които естествено да разчитаме Divine Visitation да ги превърне на ангели. Тук си пише, че ако хикс е 10 или повече, те пак ще бъдат 4-4 ангели, обаче в този тек малко трудно да каснеме, нали, нещо за 12 мана, общо взето игрите са приключили доста преди това, защото ние нямаме никакъв рамп. Както виждате, имаме 24 земи. Така, стига за сайдборда, да се върнем, нали, Chaos Dismissal. Това е Sorcery, за жалост не е Instant. И гласи, че ще можем да върнем Non-Land Permanent в ръката на неговия собственик и да маснем едно. Амаса всъщност представлява да създадем зомби токен с 0-0 и Амас 1 е да му сложим каунтър 1-1. Ако го направим това докато има Divine Visitation, правим ангелче. Нали, също така това може да го използваме и като таргетваме наши кричъри, главно визирам Faith Wishes. Honor the God Pharaoh. Това ни е един от двата енджина за тегляне на карти. Дискардваме една, теглиме две, амасваме едно. Нали? Съответно пак работи с Divine Visitation. Имаме тефери, 4 теферита. Него пак, както и при Цар Симеон, ще го ползваме по-скоро да, когато търсиме карта, нали, да имаме някакъв дроу и рядко ще го държиме за по-дълго време, нали, да пречиме на противника да каства инстанти в нашия ход. Removal. Deafening Quarian, нали, може, нали, прави 3 демидж на всички кричъри и нашите могат, това е по избор, да гейнат лайфлинк. Това би било, нали, полезно е в началото на играта, докато още не сме развъртяли комбутата, да разчистиме борда, би било полезно и в по-късен етап на играта, когато като направим 3 демидж на всички кричъри, нали, доста от противниковите ще умрат, докато нашите ангели са 4-4, т.е. ще останат на 4-1, ще им дадем тогава и лайфлинк и да ни хилнат хубаво. Касмина е интересна добавка заради това, че спеловете, които, нали, нейното статично абилити, че спеловете, които опонента касва и таргетват Creature или Planeswalker, който аз управлявам, струват с две безцветна повече и минуса е да създаде 2-2 Wizard, да теглиме карта и да дискарднеме карта, нали, което е все пак някакъв начин малко да попревъртиме дека. 4 Fires-а, 3 Divine Visitation-а, все още не съм сигурен дали да не са 4, но има работа по този дек. И 3 Time Wipe-а, нали, това е пак Board Clear, който обаче дава възможност ние да върнем нещо в един кричър в ръката си. Общо взето ние имаме само 2 кричъра. Играеме, това са Bishop of Wings и Faith of Wishes. И двата бихме искали да върнем в ръката, ако лайпваме борда. Всичко друго, което създаваме, са толкани, те не могат да бъдат върнати в ръката, т.е. някой да дели Return to Head на Token Creature, това направо си го убива. И това са земите ни. Общо взето искам да обърна внимание на
Кесъл Арденвел, който има умение, че за две бяло, две безцветно и тап на земята създава едно-едно Creature Token, съответно с Divine Visitation създава Ангел и Interplanar Beacon, който като влезе Planeswalker гейваме едно живот. И общо взето това е дека и се надявам, че ще ви бъдат интересни игрите, които предстоят. Срещу Найнос играя. Найнос е нещо такова. Така, тази ръка мисля да я запазя. Въпреки че ни трябва синьо, за да играем Тефери, поне имаме две червени, за да мога да играем Farsa Invention, така че... Ще гледаме Хилър или Айса Джани. Играя нея, само ще ми убият. А този... Този няма да го играя. Трябва да дискардна нещо от тук. Всичките ми трябват. Просто се моля за една синя земя и да... Да развъртя. Can inspire others. Все пак ми трябва някаква земя, за да мога да го откажа. Окей, окей, готино. Само че. Our true strength lies in our friendships. Само че аз имам ето такова. Това за сега няма да го ползвам. Джанито. А така. А така, моето момче. Това па за първ път го виждам. Окей. Наял си се. Понеже много си се наял.
Next. Вече то фокус и аз го мога. Ха! Само че мога и още един фокус. Чакай ти го покажа. Оп! Оп! I'm happy as a hellion to start some fire. Say hi to my fiery friends. Не, все пак ще го сложа. True friends always stand by your side. My turn. Така, тук всичко си направил. Добре. Така, damage. Oh. Don't worry, I brought company. Атака. Enter. Добре. Това ще си го запазим в ръката, ако се случи още някой конклейв, трибюнал или нещо подобно, да си имаме Fire Sub Invention под ръка. Също така чакаме да дойдат вече малко по-сериозните ни карти. Имаме нужната мана, да почнем да правим ангелчета и да го шляпаме в лицето този младеж. Ей, за това говорихме. Штрак. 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 Атака. Атака. Демидж. Какво стана? Чакай. Ако не си разбрал какво се случва. Добре. Само че. О, да, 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 да. Направихме комбото и те разревахме. Перфектно. Изправяме се срещу Арене, който ако е моново, доста ще ме разкаже играта, обаче пък имаме добър кръв тук. Така че тук запазваме тази ръка. Тип 7. Противника е Малиган Вол. Не, не е Малиган Вол. Аз не мога да броя. Добре, така, оп, ето сега е Малиган Вол до 6. Добре, явно той е под ръка. Черно. Странно. Окей. Okay.
ще играем срещу котките. Но в такъв случай, защото да не го по-напълнем. Може да не приме го, ама страх лозе. Прекалено много земи. Като каснем Fires of Invention, ще разкараме Steam Vent-а. Да видиме. Черно. Ще извади черно. Да касне и ново. О, не, червено. Да видиме все пак. Лейк крафтър. Добре, все пак намери римово. Девил. Ще трябва да му го връщаме в ръка. Един-два пъти. Всъщност колкото е необходимо. Така, да видим Тефери. Оп. Сигурно ще се опита да стартира Олвана, като си сакрифайс на Mayhem Devil-а, да ми убие зомбито или да удари ферито. Хитър. Браво. Hey, that was uncalled for. Само че той не знае, че на мене целта ми с Теферито е да тегля карта. А не нещо друго. I'll protect you. Връщаме. Оу, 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 оу. Ей, за това говорихме. Само че... Само ще е малко трудно, че като излязе Mayhem Devil и тя сакрифайсва тези ангели. И сакрифайса на тези ангели хич няма да е приятен. Защото ще мога да удря по чандричката. Но път... Няма какво друго се направи, сега пак ще изкара и овъна или пък нещо друго. Не. Фурната. По-интелигентен начин. И пък да го напънем. Я да го напънем. Не. Е, така ще играем. Така.
best attacker. Чандра, браво. С нея можеш доста проблеми да ми създадеш, но не колкото си мислиш. Освен ако нямаш и някакъв друг спел. Или решиш да не атакуваш въобще. Ще искаш да сакрифайсваш и да удряш. Добре. По кой? По зомбито. А ти нямаш друг избор. Да. Пак по зомбито, ще изядеш храната и ще удариш по мене. Окей, имаш енджин. За мен е важно, евентуално ако успея да изтегля нещо, с което да върнем Девила. И да те изпаря. Така. Бишопа е с 1.4, там ще трябва малко повече да се постараеш, за да го свалиш. Окей. Оп. Чандра. Chandra Nalar, pyromancer extraordinaire. Mostly. И почваме същинската работа. Атака за 8. Те умират, той ми убива Чандрата, аз обаче имам два летящи във въздуха. Така, next. Може да има някакъв ремув, въпреки че се съмнявам, че има нещо, с което да помогна в този ход. Така. Хилва се. Ето, казах ви. Тръгва. На тебе Чандрата също ти дава много. End turn. Sacrifice one for the step up. В моята, обаче... Аз вече имам още два ангела във въздуха. И... ситуацията е доста по-весела. Така, убива Чандрата. Заради това преди малко играхме първо Bishop of Wings и след това Чандра. Да не се полакомиме, защото той му с меч ММД вила може бързо да убие. Докато Bishop of Wings ни дава доста повече. Бонуси. Оп. Два дявола. Може да се рейсваме. Аз съм на въздух. Той има и Джудит. Нямам против. Каквото и да прави. Може да свали бишъпа вече. Ако сакрифайсне това и сакрифайсне някой от другите, да, може да ни го причини. Добре.
оставяме го да ни атакува за 4, ние сме на 40. Без бог. Нека просто го разочароваме. За да знае, нали, че даже и да свали някое. Да свали другия, този ще му създава проблеми. Мори, че сега не бих отказал една Fae of Wishes. Нещо, с което да можем да теглиме карти. Това не го играем, просто за да го държиме в напрежение. Той ще трябва да топ-деква. Аз също взето също топ-деквам вече. При него играта е следната. Саква това, саква още нещо. Може да свали максимум един ангел. Или... ето това. Но... Пак няма да му свърши достатъчно работа. Може да атакува, може да натакува. Ние в следващия ход имаме Литъл, ако не успее поне един ангел да разкара от борда. Така, добре. Кой ще атакува? Ще атакува мен, нали? В това няма никакъв смисъл. А следващия ход го убивам и може да свали. Добре, ще свали един ангел. Получи му се. Не, пак удря по мене. Окей. Окей. Демонстрираш, че го можеш, или пък ще хапваш. Ще удължиш гонята с един ход, ще го направиш по-интелигентно и да ми свалиш един ангел. Така, добре, пак ли помага? Глупак. Пълен глупак. Браво. Браво на момчето. Е, видим аз какво ще намера. Не стълня. Айде. Айде. Така. Така. Чао. Чао, чао, чао. До свидание, аривидерчи. White Wolf. Харесва ли ми тази ръка? Тотално не ми харесва. Това е... това е малко по-добре. Махаме един аквариум. Играем в фонтан. Е, с теферито ще се опитаме да намерим червена земя. Евентуално. Нещо друго. Надявам се, че ще изтеглим и една червена земя. Ето е червената земя. Да видим. Всички шокове по мене ги удря и браво. Толкова много не трябва. Толкова много не трябва. Оп. Добре. It's better than having a plan.
guys are great. Da, Chandra Shin. Защото следващия ход ще успее да си сложи кавалкейда. Обаче ние ще направим така Farce of Invention. Калас Дисмисъл. Ти се връщаш в ръка. И този идва тука. Ще трябва да си избереш едно от двете да играеш. Окей. Окей. Я да видим аз какво ще си избера. Аз ще си избера. Ето това. И... Ето гъс има. Амас. Но, все пак... Definite Barium. Damage. И го разкарваме. Така. И Bishop of Wings. Малко ни липсват картите, с които да дроуваме, защото нямаме нито... Дивайна, нито имаме една хубава чандричка, че да направим шоуто. Добре, експериментал френци. Окей. Лошо. Така. Не, ще изчакам още малко този да се напълни борда. Защото ако изкара още един Spitfire и ще ми разкаже играта, а той е с френците, така че има какво да прави. Но дек трябва да сложиш неща, които да му теглят карти. Окей. Така. No, I am not making this up as I go. Е. Идеята ми не беше точно такава. Въпреки че той следващия ход може да извади и Кавалкейт, и Чандра, и с ето тези доста дани пусини. Искаме ли да го играем това Time Wipe? Не, ще го пазиме все още. Надявах се, че ще изтегля нещо, защото се стегля. Ето е Чандра. Ето го и Кавалкейда. Може да се блокуми. Надявам се. Случва се. Тук ще вземем доста демидж. Окей. Добре. Спираме този. Така, амасва. Оп.
И правим така. Оп. Връщаме бишопа. Да ги изпаряваме. Я мисваме. Така. Какво ще махнем? Фарса ще махнем. То няма как да ми махне фарса от Кленшина. Стинкин. Добре. Пак Френци. Жертваш Стинкина или Чандра? Да видим. Чандра, добре. Ентърн. Добър топ дек. Още. Bold. I like that. Anything. Тук вече загазихме. Просто няма как вече да му отговоря. Само с това ще ме атакуваш. Окей. Пази Чандрата. Ок. Find your fires of passion within. Ето, тук вече почваме да работим.
ти отиваш тука. Така. Така. Демидж. Прави нови. А така. Да, пич. Бишопа го прави. Аз съм вече на 34. Стимкини, браво. Добре. I'm telling Mother Ludi on you. Започнах и ти да го правиш. Окей. Добре, чандрата ми е мъртва. Ева, развъртя ги нещата с стимкините и с френцито. Аз трябва да атакуваш. Както да атакуваш, моята чандра е мъртва. Окей. Е хубаво. Махнеме. Ох, на батя! Царя на топ дековете. Каквито и да ги правиш, просто нямаше как да ти се получи. Доволен съм.